Здравейте, потребители на YouTube, както знаете, аз съм Дърномс БГ и днес ще снимам с СЛФР на версия 1.6.2. Да, 1.7.2 него не му тръгва и за това. Друг клип ще на 1.7.2 сигурно. Така. Сега... някаква къща има тук. Ще взема вратата. Аз съм някаква планета с кава, как се каже да кава толкова е зелено дете? Не знам как се каже. Някаква мина само такъв става. What the fuck, кое е тази къщичка, бе? Аз мисля, сега ще намеря място за къща и ще направим. Добре, аз тук на някаква хубава полянка. А може ли да се строи? Може да, не може. О, видях торч, го взех. Един торч взех. О, не. Това са пълни с работи, как ще го взема? Аз съм къщата. Вече го взех. Добре, аз съм моливинг. Мона, знаеш кое е яко това, бе, човек? Кое? Тъпа се, човек. Добре, че. Тъма ни въглища има. Ама, върви отгоре. Чао. Върви отгоре там, човек. Приеми. Взех. Виж отгоре, човек. Знаеш кое яко ще вижда? Забравих, че нямам място. Нямам нищо място. Аз ще ги взема споко. Аз не искам пардон. Най-отгоре виж, човек. Къде най-отгоре? Виж сега ще ти покажа. Качи се най-отгоре. Знаеш кое ако се вижда, човек? Там има някаква къща, чай да видим. Тя ще събера толкова тук, защото няма никаква храна и трябва да спечем храната. Той мъртвенце вътре има често, човек. Мисля, че намерихме в яко място, човек. Тъкмо до някакво такова. Ще разчистим, сега ще направим къща. Тъмън и горичка има, ще вземе дървета. Според мен тук е много яко, човек. Ако искаш, аре тука. Чай ще телепортнам. Тъпа се. Не е ли яко сега, Лева? Добре. Айде да почваме тука. Аз ще бъда... Добре, аз ще направя за начало имаме често вече нещо. Коя къща ще направим, бе? Да се оставим глупостите. Ти честно ще правиш. Чай първо да оправим всичко, човек. И аз ще сложа честа. Кажем, ще взе да. Аз имам. Искаш ли крафтинг тейбъл, бе? Значи един крафтинг тейбъл. Имам само за такова. Ако ядеш, ще я ги взима, аз не ги имам такива. Имаш ли кофте? Имам, да, 12. Ще дам 6. Къде си? Над 6, бе. Аз ще направя 5. Аз имам печка. Напред за тебе една. Имам глава, но се отвърят. Аз имам глава на скелет. Някакви глави да взимаме и да ги слагаме. Виж, като снимам с тебе на Майнкрафт, на 100 сървър ще играем, да знаеш. Виж моята глава. Виж тая на скелета.
Виж, даже мога да я сложа, гледай сега. Гледай. Стой, колкото е някакви мече. Да променим се скина, бах ти. Як е скин. Гледай. Виж. Аз почвам къщи, там имам доста дърво. Чакай малко, бе. Оно, къде имаш, бе? Какво откъде има? Са някакви фойерверки отинаха нагоре. Боки, нали така ми стана? Едно дали ще стигнеш за тези 6. Почвай да разчистваш, бе. Ти почвай да разчистваш тук. Аз ще разчиствам. Аз ще разчиствам, защото... Тия си тази дърва като такова да замане. И семената мъж имаме. Шините си мисля. Такова. Добре, всичкото ли дърво да обработвам или? Не всичкото. Знаеш какво? Ще обработя. Не. Имам идея. Това. Отстрани да е необработено дърво, обаче дъбово. Дърво, обаче аз съм само смърчен. Виж ли там къде са? Върши, събирай. Вземи и бяло дърво. Има бяло. Ще месит, Уау, покапано бе, всичко. Имам веси. Тук не става слага табелка, май на честовете. Намерих зомби с желязна броня и железен меч. Не става да се слага това да знаеш, бе. Трябва да открием честове. Споко, като направим резиденция, кой ще може да ни ги взима, бе? Никой. Тогава. Яко! Като чупят дървото, всичко ми пада. Така ли, бе? Да. Да знаеш, виж, като ти парат, като ти парат някакви там, пак ги посявай, бе. Да растат още. Вземи бял дърво. И автоматично се засява саплинга. Така ли, бе? Да, като ми се щупи едно дърво, ще се пада. Обаче не още бяло дърво. А по-нататък трябва да имаме, давай. И аз виждам от тук даже, отдалече. Взимай. Ще направим пак голяма къща. Резиденцията аз ще я направя с мога. Ама не знам как се добавяше вътре в резиденцията. Но е като отърпиш най-долу от дървото, ти го засява. Засява си саплинга и ти пуска всичко. Да, това е абсолютно. Виж, че ще не стигне. Имам 25. Аз ще става тъмно вече. Да, доста се хубава. Тя ще телепортна след разумителата. Май за май, къде е? Знаеш ли обаче как се добавя в резиденция? Тук ли си, бе? Тук съм, обаче не знам как. О, аз съм имал железен меч у мене, бе, изхабен. И аз ще събе на скоп. Аз трябва да крафт, много път. О, запалка да направим, знаеш кой ако ще го направи сега? Имаш ли торчове да се пути малко да петна? Торчове. Трябва да... имам един торч. Аре, да седи за сега. Айде, кое дърво ще се обработва? Какво викаш? Ети дървото. Дай ми шико. Ба, колко взимаш и ти, бе? Чай ще още пече сам. Само, че трябва да бърнем от тези работи. И тогава ще правим къщата.
Че през това време лопатата ще ми трябва. Изчакайте за малко. Отново съм тук. Она, зомби. Зомбите. Много време. Трябва ги... Убивай ги, не ми трябва дърт. Тук е някакъв драг меч. Ето бързо трябва да направим стена, защото е. Чай, дай ми дърво. Дай да почваме да ограждаме. Не бе, трябва да маним честовете, човек. Да. Трябва да маним всички работи от тука. Или пък направо да ограждаме, ама как? Взимай, ого. Честа. Някои работи... Детне ти... Она, ко стана, бе? Огладняваш. Не, бе, стана тъмно и... Има вещица, бе. Не, вещици няма тука. Ама отробих се, човек. Отиде. Аз ще трябва бързо... не се оправя. Светкавици ли? Да. Айде, Сашо. Айде, аз умрях, човек. Не може да се научи мъжко зомби такова. Ана, бързо телепортна при тебе. Приеми на бързо, че трябва да взема айтемите. Някакъв зомби да ме трепят. Чай ще се отдалеча. Трябва да направим къщата, човек. Педерази зомбита. Взехте ми айтемите, курви. Къде са? Добре. Ще видя майката. Ялте пак, ялте. Яла, бе. Спокой, сега ще ги смачка. Браво. Айде, бързо да оправим къщата, човек. Дървото ти ли го взе? Не, у мене. Трябва ми това и бялото къде е? Его. Имам идея как да я направим. Ще направим сега с един етаж, бе, по-нататък. Чуле? Ама трябва да маним честовете, бе, човек. Взимай работи, бе. Взимай всичко. Кое не ти трябва, ги махай. Това не ми трябва, това не ми трябва. Това за кому е. Взимай ги бързо, махай го тук. Добре. Та печка още е на мене. Та врата я вземи ти, Толи. Що не говориш, бе? Тук съм, бе, нямам място. Стъкла има. Стъкла, ще ни трябват. Да, знам, аз се светя. Чете се обаче само. Чето каво. Ко ще ги правим тея, човек? Ял да направим един чест и тук и да си вадим работите отстрани някъде. Аз имам два честа. Ето тук отстрани ял да ги сложим всичко. Аз си сложим отделно къде. Така. Почваме с къщата. Сега те ще ги фърлим. Вратата ще оставим обаче. Добре, то често се напълни.
Айде да започваме с къщата. Ти чисти тука, чисти тревата, махай я. Аз ще я после. Ай, все пак е мани. Ще трябва обаче още дърво да знаеш. Има един стък и нещо. Дъбо ни ще трябва. Колко брат учи? Колко ще голямо? 5. Вързи дърво. Да имам предвид, те тук колко ще е. 10 блока на чистопшина. Трябва да са 2 върти, бе. 2 върти да има. Добре, значи е тук. Ама трябва да се по средата дали ще стане. Да, точно. Дай ми лук. Добре, става. Дай ми лук. Ти вързи дърво, бе, аз ще го правя всичко. За бяло ли? За такова, и за бяло, и за дъбово, бе. Обаче може да мобове, чай съм малко. Малките зомбите са много тъпи, човек. Аре, не мога да удря, не мога да стреля. Това зомби направо ще убие, да. Ана. Аз зомбите яко ме трека, да. Ти зомбите. Дай ми го, какво дърво ли си трябва? Да. Дърво донеси. Трябва малко са малко бомбове. Хайде донеси това, човек, аз ще оправя всичко, бе. Добре. Това сървър май хард на много мобове. Едва ли. Не на хард. Много мръзка без да към свищи първа майта на който си. Не знаеш, голяма... По широчина не знам колко е, правилно колкото стане. Кое е къща? Не знам, аз се видях къде е. Има резиденция. Как се представи си? Това е табел. Още ми трябва човек. Някъде към един стак. Я обвамата се прави. А сега тук ще оправим. Стена, мена, всичко. Стената ще направим бяла. Намерих още една къща, още една, две. Вау. Ендър дракон. Фу. Ще има Ендър дракон, бе. Толкова линия пишеше Ендър дракон. Намерих къща, дето е без резиденция. Вътре има много честове. Така ли е? Да. Без резиденция? Да, тук има всякакви тъпи глупости, които ми трябва. Някаква ябълка, написани книги, 16 табели, луна. Те глупости имам, честно. Тъпи работи. Не става права. Дай, носи ми дърво. Че не ми стига. Намерих кофа! Така взема. Някакво желязо няма ли нещо, диаманти? Не. Само книги, вълна и рода. Айде бе, аз искаме си от вас. Така. Ще да става. Ба, къде е там това? Това ако ме кеф, те така дървета като парата, че. Не. Това тяхото. Не мога да намеря вода. Отделя къде отиде, бе? Чай ще тъпна. Аз сега взимам дървета в момента. Къде ми? Ти върви за бели дървета, освен. Аз видях. Но, така, между къщата да си направим такова дървета да поседем и там така.
като това не пада цялото. Това е друго. О, yes, ще почея сега и дървета между къщите. Супер. Сега се върви за бял дърво, чуле? Добре. После ще го направим от дъбово и такова. Обработено. Имам почти един стак. Така да е. Някъде към един стак или два може. Даже един стак да някъде там. Долу си един стак бял дърво. Друго неща. Или пък и такова, и дъбо такова. Необработено. Между къщата пошли ли дървета, бе? Добре. Я пише да не ходим чак към гората. Бял дърво съм готов, не де. Или ти събра вече? Да се местим вече, и сега ще оправим още. Да вземем айтемите. Това е друго. Не, аз знам как ще направим, човек. Опрай си го. Говори по скайпа, бе. Добре. Опрай си го сега. Сложи още един workbench е там. Другия гъл. Добре. Дай ми още бяло. Какво ти дам? Бяло гуло. Тя ще го правя. Така. Добре. Така чукай това.
Или пак не още, чакай. Да. Ще трябва доста стъкла обаче. Знаеш. Ушия за сам. Ага. Това е тук. Ще му правим две. 31 санта ще стигна ли? А? 31 санта. Давай, донеси. Чакай да взема. Къде си често? Ще взема често. Да знаеш, сега от началото ще направим така само един етаж. После ще направим втори етаж и покрив. Чуле? Добре. Хубав. Шехерзада ли гледаш, бе? Трябва ни доста стъкло, човек. Моничко, къде е? Ако бъде също като в Nexa Scrap. А? Мати също както в Nexa Scrap. Кое е? Ами теглата. Е, такива тънки, бе. Виж, ще ти оправи тук. Дай Мани, ми кабелто на пътна печка да сложа да се пече санта. какво викаш? Дай ми кабел да направя печка да се пече санта. Аз имам две печки, вземи едната. Моля се, че е всяка да я сложа. Мурков. Ще посеем, ме. Къде Да, го? вземи го. Добре. Дай ми го дропне назад. Аз си слагам. Че... Печката къде да сложа сега? Има ли значение? Чай малко, бе. Аз и тук слагам. Имаш ли колко? Имам 4, ще дам 2, я. Аз да имам. Ти ли ми даде такова, бе? Колко? Това е дърво. Не. Видим кое ми трябва. Това. Пени ще правим продуктите ли с такива колко? Не знам. Ай, тук с глас пейнт по-малко ще трябва такова. С мъркът. Да, бе, с тънкото, бе, човек. С тънко стъкло. Да, ще с глас. Да, също трябва. Най-добре е така, човек. Защото като направиш такива, като лежи в кратник тейбъла 6, ти дават, пък там с тънките 16 ти дават. 16. Аз ще имам да взимам, да знаеш. Не трябва и за коло, бе. Нямаме. Имаме дървета. Дървета става. Па също се пече. Ще направим чаркол. Да. А, 25 взех. Но сигурно ще стигнат. А, 48. Ти откъде имаш също, е? Чай сложа моите две. Сега да оправим пода. Evo proglašaj това. Какъв як скин имам? Направо да бе. Виж какъв хубав скин имам.
Маймуна. Да, тук има някакъв сервера, това е престигнал. Не, те променили са скина. Той беше инче много як скина, човек. Да. Браво ти си луди тука. Не често на мене. И покрай това направим. Трябва да стигне дървото пък. Мръни, мръни. Това хубава с тази къща, нали? Да. Трябва да стигне кола. Трябва да стигне. Готово. Покрива, как ще го направим? Не? Ето също дърво кола. Да, просто стълби някакво ще стане. Кола? С стълби? Добре, давай. Така и така. Или можете с джумбо да го направим. Или давай така, по-хубаво така. Вижте на глава, малко. Аз ще я с дървета, човек. А? Аз ще я с дърво. За дърво ще да. Окей. И нямаме каблстон, човек. Нямаме. Такова са готови. Аз имам 58 брезова дървесина. Чакай малко. 58. Чакай малко, видях къща. Аз? Ба, зомби са желязна броня, човек, и меч. И то железен. Абе, това май човек. Не, зомби. Едва умира това, човек. Лага се сървъра, човек. Покрива с това дървесина. На 2 сърца остана това, 1 сърце. Аре, пукни. Това не умира, гледа най-после. Нищо не пусна да е. Това е яка къща, бе. Омага. Тая къща май ти си е намерил, бе, човек. Някаква с много често е тука. Пълно е с книги. Има някакъв дървен меч. О, 6 столча. Да, ще това дед го намери. Има дървени работи, що не ги взимаш, бе. Не дървения, каменни. Бърках се. Май намери дървен. Я да пиша на книга и на стървен. What I know. Да, не пече. Пусни бита, бърз човек. Айде да оправим къщата. Върви в къщата, че забравих. Не. Сетих се.
Сега ще му правим къщи и спираме клипа. Да, мисля, че това Яка става къща? да, обаче нямам да бъда да върши мисля. Ще се дам. По-нататък. Ще имам добра идея за това. Сега остана да не ми стигне дървото и бати. Трябва да ми стигне. Стигна. Че толкова. Стъклата стигнаха. Да, бе. Имаш ли бутика, Мотика имаме. Айде вече ще спирам клипа. Дай да направим нивичка и да спираме, ай. Кое? Да направим градинка и да спираме епизода. Айде, другия път. Добре. Айде. Това беше от нас. До другия път. Айде, чао. Чао тебе.